Това са новините MS News, мен Атанас Станасов, добро утро. Нов скандален клип от спешното във Враца. Този път за помощ идват родители с малко дете, родено през 2011 година. В клипа обаче се чуват вулгарни изказвания по адрес на лекаря на регистратурата. По информация на MS News, видеото е заснето още през лятото на миналата година. Не е ясно защо излиза точно сега, когато заради смъртта на Миглена напрежението спрямо врачанското спешно отделение е особено силно. Братца, идваме с дете с повръщане и сака да го оставят в болницата, защото няма педиатър. И сака да го остават. А той е неадекватен. Пиян и сънен, спи. Ето го. И казва, че не е спешно. И това не е спешно. Била не е спешно. Казва, че не е спешно. Айде снимай ми. Ето снимат, да те видят колко си неадекватен. Снимай, айде снимай. Аз искам доктор да дойде. Искам екип на спешно. Нека да дойде екип. Да те види поне цяла България. Много сте грозна. Не, не съм грозна. Много. Извинявам се много. Е, мокен, че ще зари това, е парцала. Сега. Айде, зарите ме. Сега, светли. Зарите ме. Айде, къщо бия, знам какво си е. И какво? Ще рана да знаеш. Искам доктор за детето, казах. Добре, хубаво. Айде. Кажете ми... За едно повръщане ще го остави отделението при такива болести. Защото няма педиатри, неговите думи казват. Ами добре, може да викне от доктор неговите отгоре. Неговите думи бяха такива, че няма педиатри и не е спешно. Не съм казал, че не е спешно. Не ми извърте. Ти явно си обудна, кога, така да те разбирам. Оле, ти явно си обудна, ще спи. Ма мен, какво ме интересува, бе? Що ме застанал тук, ще... Ей, най-гли копилета. Ние сме копилета, не дей да псуваш! Да, не псувай! Чакай ги седиш по нея тъпка от земята, нещастна! Седи бе! Чакай да видя... Седи бе! Викни му полиция бе, светли! Викни му да види как се псува и как такова бе! Я чакай, стой! Букуци с букуци! Чакай, аз затова ме орат ората. Аз ще го бия това. Те затова ме орат ората. Аз ще го бия това, да видя кой ще се убия. Чакай само. Добър ден, може ли да ми изкажете една полиция за хода на спешно отделение? Ами, с 10 годишно дете сме. Идваме тук на регистратурата. Къде е детето за прегър? Ники! Ма снимай! Прибери този телефон. Копилета, грозни копилета, да виева майката и всякакви ценички. Майката с детето вътре. И двете сме майки. Ами, на една. А сега как може да има доктор? Това ми не е ясно. Казах ви, че няма педиатър. Добре, това е пак доктор, нали? Кметът на Видин, доктор Цветан Ценков, отклони поканата ни за участие в Добро утро Северозапад по актуални въпроси. Отговорът идва няколко дни, след като продуцентът на предаването, Калин Иванов, отправи питания към градоначалника по казуси, вълнуващи обществеността, като отказан ли аванс по проекта за ремонт на синагогата, както и излъга ли кмета в ефир, че е освободил директора на Рим, Видин, която бе хваната заедно с мъжа си да отглежда канабис. В същото време от администрацията предложиха да излъчим предаването на кметът, което ще се завърти в сряда след 17 часа, но позицията на MS News е, цитирам, в медията работят достатъчно професионалисти и на този етап нямаме нужда от външна продукция в програмата си. И към разпространението на коронавируса, ръстът на положителните проби за коронавирус отчита един информационен портал за последните 24 часа. 8019 са новите случаи, положителни са над 21% от направените над 37 500 теста. Активните случаи в страната надхвърлиха 260 000.
В вчерашния ден новопостъпилите за болнично лечение са 1145 души, с което общият брой на хоспитализираните надхвърли 6200. От тях в интензивни отделения се лекуват 623 души. Починалите след осложнение от коронавирусна инфекция са 176 души. Над 90% от тях не са били вакцинирани. Във вчерашния ден са поставени 5671 дози ваксини. Хората са завършен вакцинационен цикъл у нас, вече са над 2 милиона. Почти двама от всеки 10 хоспитализирани с COVID-19 през 2021 година в България са починали. Това показва анализ на индекс на болниците. За сравнение, през 2020 година смъртността е 11/100. COVID-смъртността в болниците ни варира между 0 и 35%. Вижте защо. През изминалата година малко над 28 000 пациенти са загубили битката с COVID-19. Българите в голяма степен занемариха профилактиката на социално значимите заболявания, на първо място сърдечно-съдовите, страхувайки се да влизат в болница. Пациенти не умират от самия омикрон, умират от осложненията, които той нанася към вече съществуващи социално значими заболявания от тях. Средната смъртност за година е 18,3/100. Въпреки това, в различни болници процента на смъртност варира между 0 и 35%. Всъщност най-голямото притеснение е да нямаме изцяло нов щам, който вече категорично да заобикаля имунният отговор и да трябва изцяло нова ваксина срещу него. Към момента няма данни за по-тежко протичане и по-висока смъртност на новия подвариант на COVID-19 Омикрон. Но епидемиолозите казват едно – със сигурност той е по-заразен. Все още така предстои да се определя дали е по-опасен от гледна точка за по-тежко преболедуване. Няма такива данни на този етап, но със сигурност знаем, че е доста заразен. През 2021 година в интензивни отделения са били лекувани над 16 000 от пациентите с COVID-19 или над 10,30% от всички хоспитализирани с тази диагноза. Хотелиери и ресторантьори ще могат да получават кредити с ниска лихва от Българската банка за развитие. Тя ще осигури директно финансиране на засегнатите от COVID-пандемията микро, малки и средни предприятия от туристическия и ресторантьорския бранш. Помощта ще бъде в размер на 60 милиона лева, като банките ще предложат два продукта – ликвидна помощ за хотелиери и ликвидна помощ за ресторантьори. По програмата ще могат да кандидатстват и такива, затворили по време на пандемията. В един от големите хотели на Златни пясъци последната фактура за ток е била 3,5 пъти по-висока от предишната. Затова собственикът решил да инсталира за своя сметка фотоволтаична система. Заедно с ръководството приехме решение да поставим фотоволтаична система на покрива на хотела, защото това е всъщност една добра инвестиция и добра помощ от високите сметки. За финансиране на подобни проекти хотелиери и ресторантьори вече ще могат да кандидатстват за кредити от Българската банка за развитие. Програмата е с лимит 40 милиона лева. Хотелиерите могат да кандидатстват за максимум 750 хиляди лева, а ресторантьорите за 500 хиляди. Ние се опитваме точно този сегмент, който му е трудно да получи друго финансиране, да го финансираме от Българската банка за развитие и за това пускаме този продукт и в момента сме във Варна, за да го обявим. Най-сериозните проблеми на бранша остават високите сметки за ток и липсата на кадри. Коя е Мата Хари? Прокуратурата започва проверка на списъка от лицата, посочени от министър-председателят Кирил Петков, по време на работната му среща с главния прокурор Иван Гешев в петък. Съобщиха от държавното обвинение. По случая ще бъдат призовани и премиерът, и началникът на кабинетът му, Лена Бориславова, която също е присъствала на срещата. Няколко дни след срещата на премиера с главния прокурор до Дундуков 1 беше изпратена призовка за разпит във Върховната касационна прокуратура. Обвинител номер 1 поиска пълен списък с имената на онези, които според министър-председателя трябва да бъдат разследвани. С удоволствие приемам поканата.
и ще по време на тази среща ще искам да попитам следните въпроси. А въпросите на премиера са свързани с няколко казуса от последните две години. В тях и проверка, свързана с снимките, за които се твърди, че са от спалнята на бившия премиер Бойко Борисов. Какво е направила прокуратурата по темата Мата Хари? След като се беше публично известно, че има кюлчета и пачки и едновременно с това господин Борисов сподели, че знае кой е Мата Хари, извикана ли е прокуратурата, установила ли е коя Мата Хари, направила ли е разследване във връзка дали тя е вкарала тези кюлчета и пачки в чехмеджето на господин Борисов или те са се били просто там? Отговори премиерът иска и за разследването по санкциите от закона Магницки. Има ли допълнителни разследвания по другите хора, така ясно описани по Магницки? Господин Пеевски, господин Манолев, господин Илко Желязков. Какви са действията, които прокуратурата е предприяла там? В списъка на Петков са още няколко случая, придобити широк обществен отзвук през последните месеци. А за това, че 20 души са в основата на корупцията у нас, Петков обяви още в края на миналия месец в Брюксел. Хората, които са основата на корупцията в България, са сигурно 20 човека. В отговор отново от Брюксел, този път лидерът на ДПС Мустафа Карадая поиска премиерът да посочи конкретни имена. За конкретния случай, че има 20 корумпирани, ако главният прокурор не се е самосезирал, явно ще има нужда някой да сезира главния прокурор, защото и да ни харесва, и да не ни харесва, в България към настоящия момент има действаща конституция. За сега е ясно, че в сряда във Върховната касационна прокуратура за разпит трябва да се яви говорителя на кабинета Лена Бориславова. Започна изплащането на пенсиите и добавките към тях. С първите за този месец възрастните хора ще получават и разликата между дохода от януари и февруари, а НОИ започна и разяснителна кампания. Изплащането на пенсиите чрез пощенски станции се извършва съобразно изготвен график, който е предварително обявен във всяка една от тях. Хиляди пенсионери се наредиха пред пощенските пунктове, за да вземат както актуализираните си пенсии, така и обещаните добавки. Те би трябвало да са три. Редовната COVID добавка от 60 лева и две компенсации за намалените суми през януари спрямо декември. Елена излиза от пощенския клон с по-малко пари от миналия месец. Нямам добавка, защото миналия месец взех 615, сега 500 и 90 и нещо. По-малко фактически сме ми дали от миналия път. Защо така? Ами не знам. Объркването, както за Елена, така и за всички останали пенсионери, идва, защото в сметките не влиза допълнителната сума, която получиха миналия месец за преизчислените си пенсии за последните 7 дни на миналата година. Също както Елена, и на други пенсионери не им излиза сметките. Нищо не знам да ви кажа. Ето бележки са дали, но как да го разберат? Обид трябва да е, ето и 60 лева. Тия тук не мога да ги разберем. Това са сигурно за февруари. А вътре на гишето обясниха ли ви нещо? Нищо не ни обясняват. Върлят куче и става и чезваш. Та след... 75 лева, ама какви са, що са, никой не ти обяснява. Част от пенсионерите получават и друга добавка. Даже ми дадаха парите за бустерната инжекция, която съм си сложила. И все пак хората, които взимат парите от пощенски клон, получават справка за пенсията си и добавките към нея под формата на служебна бележка. Подробна справка изваждаме от една програма и в нея е вписана сумата на пенсията, COVID добавката, отделно в пенсионен запис се изважда още една бележка за 75 лева за пенсионерите, които са вакцинирани. А на сайта на НОИ отнес е достъпна електронна справка, където хората също могат да проверят разбивката на парите си. За да влязат обаче им е нужен персонален идентификационен код. Ако нямат такъв, могат да поискат справката да им бъде изпратена по пощата или да я получат в приемните на НОИ. Абсурд в центъра на Враца. Така може да се опише начинът, по който е обградена паметна плоча на един от дейците на Българското национално освободително движение и член на Ботевата чета поп Сава Кътрафилов.
От едната и страна е поставена химическа тоалетна, а точно пред нея е позициониран контейнер за отпадъци. За грозната гледка сигнализираха възмутени граждани в социалната мрежа. Повече по темата вижте в репортажа на Люба Шумкова и Цвети Христова. Това е паметната плоча на поп Сава Катрафилов. За обграждането и с контейнер за смет и химическа туалетна алармираха възмутени граждани в социалната мрежа. Грозната гледка около мемориалния постамент е в това състояние от около 2 години. Оказва се, че въпросът за неглижирането на плочата е поставян на сесиите на местния парламент вече 2 пъти от общинският съветник Момчил Младенов. В отговор на запитването му през декември миналата година от общината са се ангажирали да предприемат мерки и да облагородят пространството около нея. До този момент обаче все още нищо не е направено. Екипът на RMTV се обърна към община Враца с въпрос: редно ли е в непосредствена близост до възпоменателна плоча на български революционер да се намират едновременно контейнер за смет и химическа туалетна? В задочен отговор от институцията поеха ангажимент да освободят мястото около монумента. И сега към времето. Днес сумерен и силен северозападен, в източна България северен вятър, ще продължи да нахлува студен въздух. Валежите от запад-северозапад ще спират, а облачността ще се разкъсва и намалява. След обяд над много райони до предимно слънчево време. Облачност ще се задържи времето през по-голямата част от деня над източна България, но след обяд и там валежите ще спрат, най-късно в крайните югоизточни райони. Максималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса, в София около 4 градуса. В планините ще е ветровито, със силен по високите и открити части до бурен северен вятър. Ще е предимно облачно, с валежи от сняг, които след обяд ще ослабнат и спират. Има условия за виелици и снегонавявания. Температурите ще се понижат и максималната на 1200 метра ще е около минус 3 градуса, на 2000 метра около минус 10 градуса. Повече новини на нашия сайт mediaseverozapad.com. А сега останете с Калин Иванов и добро утро, Северозапад!